Аз първо мога да кажа, че бях изненадан от поканата. Емоцията, разбира се, че е положителна за тая покана. И се радвам, че момчетата пак все пак показаха, че не са забравили хубавите неща в футбола. И ви видяхте днес в Каварна също победиха с убедителен резултат 4-1 там. Това може само да ни радва и младите да се получат от изпълненията, хубавите изпълнения на по-старите футболисти, които макар и вече на определена възраст все пак не са забравили техническите похвати в футбола. Вече играем на други обороти, но наистина с топката виждате, че нали, няма проблеми. Просто, както ще използвам на клишето, не е сух време да забрави. Макар сме вече на година, но така, който е футболист, няма тайни. Емоцията е най-съща била. Винаги е удоволствие така с старите колеги да излезем и да играем заедно. Вече резултата не е толкова важен, колкото така е емоцията от това, че събираме в Сабликалната, играем матч, играем пак за победа и така. Тия мачове, това търсим вече. Сега ще чакаме да видим с кой противник ще бъде следващия и ще предприемем малко по-сериозни мерки с цел да се представим по-добре, колкото може по-добре. Вие сте водили тези момчета, голяма част от тях, и като юноши, после при мъжете, кога най-много слушаха, кога най-много изпълняваха тактическите указания? На 15 години като юноши, на 25 в А-група или сега на около 50? Не, аз не мога да се оплача. Сега, в всяка възраст нещата са различни, но при мен основно винаги номер едно е било дисциплината. Така че дали са били по-малки или по-големи, независимо в коя възрастова група са играли, дисциплината си номер едно и винаги съм държал на това. Николе Марко каза да играем сериозно, както винаги. Вече много някакво да не се говори на нас, но важното, че е до нас, нали, и се радвам за него, така че при поканата да води отбора. Нещата те си вървят по един канален ред. Стълбицата, която трябва да се изкачи, тия, които успяха с труд, с дисциплина, действително успяха и отидоха в по-големите отбори, а и в нашия отбор много от нашите момчета. Повечето, да, действително от този отбор повечето момчета са минали през мен. И се радвам, че продължаваме заедно. Независимо в тая възраст, радвам се, че продължаваме заедно. Важното да събираме така след години и да се виждаме, защото годините минават. И тия емоции е добре от време на време да си ги припомним. We'll be right back.
Наистина, Наско днеска се наложи да играе, тъй като Явор беше заед в служебно и се наложи Наско, но мисля, че Наско се представи на ниво, а и освен това и всички останали. След една победа на чуж терен 4 на 1, все пак малко или много оказва влияние. Така, по-успокояващо тук, така че, но независимо от всички, аз мисля, че момчета показаха доста красиви изпълнения, хубави изпълнения по време на срещата. Но по времето му казах на Венци, понеже е най-млад, викам, най-много трябва да се движиш. И сега му благодарих срещата, че действително успя да изпълни тая задача.